Здравейте, приятели! В днешния видео урок, който е част от поредицата WordPress като система, ще ви представя плагина WP Paint. С негова помощ ще може да превърнете WordPress в система за редактиране на изображения и всякакви други снимки. Останете с мен до края на този видео урок, за да научите как може да се случи това. Не забравяйте да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube, по този начин ме стимулирате да качвам нови безплатни бъдещи видеа, както и да развивам OptiBG като блог. Не забравяйте също така да кликнете на камбанката, за да не пропуснете едно от бъдещи видеа, които ще кача. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да видим накратко какво представлява плагина WP Paint. В момента аз намирам в неговата страница в WordPress.org. Реално погледнато, този плагин представлява разширение, което в момента след като се активира, позволява да влезете в вашата медийна библиотека и за всяко едно от качените изображения, които имате, да се появи редактор подобен на този, който виждате на предварителното изображение в заглавната страница на плагина и съответно да започнете да извършвате някакви редакции по вашите изображения. На пръв поглед имате много богата палитра от инструменти, която може да ви позволи детайлно редактиране на всяка една снимка. Това, което искам да ви помоля, е да не очаквате от този плагин функционално в стил Photoshop. Това просто няма как да се случи. Безплатната версия, която ще разгледаме, дава изключително много добри възможности за базово и дори малко по-адванст редактиране на изображения, но въпреки това, ако искате още по-голяма мощ от този плагин, трябва да помислите за неговата професионална версия. Описанието в WordPress.org ви дава информация какво ще получите, ако решите да си я закупите, но в момента ние няма да се занимаваме с нея. Въпреки това, дори с професионалната версия, не очаквайте чудеса от този плагин, но за бързо редактиране на изображения, особено ако ще ги използвате веднага за вашия сайт, това е един чудесен вариант, който най-малкото ви спестява нужда да използвате външни източници. И така, след като изяснихме всичко това, ще затворя таба, в който съм отворил страницата в WordPress.org за WP Paint и се връщаме на нашия тестови сайт. Както виждате, плагинът вече е инсталиран и активиран. И сега това, което трябва да направим, е да посетим нашата медийна библиотека, да изберем едно изображение и да започнем неговото редактиране. И така, аз вече съм в медийната библиотека, сега ще избера една от тези снимки, припомните са от pexels.com. Кликвам на съответния бутон, който видяхте и се отваря интерфейса за редактиране на изображение посредством WP Paint. Виждате какви са възможностите в менютата. Сега ще направя кратко представяне на част от инструментите. Както виждате, този плагин има слоеве, леери, които са много полезно нещо при всеки един редактор на изображения, характерно в стил Photoshop. Както виждате, всеки слой е сам за себе си, може да бъде манипулиран. Това, което ми направи впечатление, което ще видим след малко, е именно четката. Тя има функционална Smart Brush, която се нагажда спрямо движението на курсора. Може да бъде изключен, разбира се, от съответния бутон. Увеличавате размера на четката. Аналогично същото е и за инструмента Молив, който виждате в момента. На него имате възможност да включите или изключите Anti-Aliasing настройки. Имате гумичка, с която може да изтривате. Ето в момента виждате, че на копирания в нов слой част от изображението съм изтрил нещо. Имате Magic Wand Tool, имате Fill Tool, който в момента демонстрирам, който запълва определени пиксели от картинката. Също така имате възможност да добавяте текст. Хубавото тук е, че си добавяте текста в предварителна кутия, както виждате. Може да изберете размер, да приложите някакви форматирания на текста и най-важното, имате богат набор от шрифтове, както виждате в появилия се дропдаун. Можете да местите благодарение на Move Tool избрания леер. Също така имате и много мощен Gradient Tool. Ето виждате неговото действие в момента. И не на последно място имате възможност да добавяте някакви форми. В случая това беше правоъгълник. Имате Color Picker, на който като включите Global опцията, може да избирате от изображението абсолютно всякакви цветове. Виждате как се сменят в кутията за цветове. Имате много мощен Blur Tool. И разбира се, имате и много добър Crop Tool, който виждате в момента в действие, в който изрязахме част от снимката. И така, не дайте забравяйте, че когато приключите с редакцията на изображение, трябва да кликнете на Save Image и запазеното изображение ще бъде запазено в медийната библиотека на WordPress и така ще може да го използвате. На практика това е всичко за този видеоурок, приятели.
Видяхте как може да използвате WordPress като редактор на изображения за снимки и картинки. Отново, не очаквайте чудеса, но за базови и дори някои advanced редакции това може да бъде един чудесен инструмент. Благодаря ви, че останахте с мен през този видео урок. Ако имате въпроси от каквото и да сте свързани с него, може да ги отправите по един от начините през тази страница за контакт на OptiBG или да оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви, приятели, и до нови срещи!